Това със сигурност е познато усещане за много хора. Спиш по 8, 9, 10 часа на ден, от сутринта все едно не си спал. Лежите си по цял ден, нямаш енергия, нямаш мотивация. И тук много хора си мислят, това от стрес, от прекалено много работа. И реално да, има нещо общо, но това не е основната причина. Основната причина при повечето мъже е нисък тестостерон. И сега ще ти обясня защо. Когато тестостеронът ти е нисък, тялото просто не може да произвежда толкова енергия. Метаболизмът се забавя, сънят става по-повърхностен и дори след 8-9 часа спане пак си уморен. Тестостерона реално контролира възстановяването, концентрацията на настроението ти. А когато той липсва, губиш всякакъв фокус, концентрация и енергия. И хубавото е, че това нещо може много лесно да се промени, като просто промените начина си на живот. Започнете да тренирате, хранете се с по-хубава храна. Има и редица минерали, които могат да повишат тестостерона ви натурално, като цинк, левзея, бабини зъби, които сме събрали в нашия TLC, който може да намерите на сайта ни. А ако ни последвате в TikTok, ще получите още 20% отстъпка от вашата поръчка и ще получавате все така полезна информация.